Какво е за вас Дора Габе и какво е Дора Габе за генерал Тошево и този край на България? За мен лично и като кмет на община генерал Тошево и човек, който е роден тук в Златна Добруджа, тя е дъщерята на Златна Добруджа. Тя е, може би, най-видната личност, родена на територията на нашата община. Велика поетеса, писателка, общественичка и преводачка. Ние сме особено горди и щастливи, че голямата поетеса, дъщерята на Добруджа, е родена в Дъбовик, защото, както казват хората, каквото вземеш от своето детство, ти го носиш през целия си живот. И това е така, защото тя е родена точно тук, в тази земя, където се намира село Дъбовик, и винаги е казвала: целият Дъбовик се побира в душата ми. Днес ние сме особено щастливи да отпразнуваме този ден на нашата дъщеричка, ако мога така да кажа, дъщерята на Добруджа, дъщерята на село Дъбовик. Нека да ни кажете каква е програмата. Първо ще поднесем цветя пред паметника на Дора Габе, след което ще влезем в залата на читалището, там където е духа на Дора Габе, защото на своята 80-та годишна последно тя е посетила своето село, срещнала се със своите приятели от детството, от родовете Бакларови и Мавродиеви, срещнала се с преселниците от Северна Добруджа, за които тя казва, че са страхотни хора, и винаги е казвала на бившата читалищна секретарка, Бог да я прости, какава са, тя е казвала: искам като дойда да ми направите преселската доброжанска баница. Така че ще бъдем в залата, деца от селото, внуци тук наши от детска градина Дора Габе ще направят един малък рецитал, след което ще прожектираме филма, който Българска национална телевизия чрез радиотелевизионен център Варна направиха за 130-та годишна за Дора Габе. Филма е засниман в село Дъбовик. Там се говори за връзката и с село Дъбовик. Разкажете ни за постоянната експозиция, посветена на Дора Габе, тук в читалището. Какво съдържа тя? Първо, 1994 година ние поставихме паметник на Дора Габе. Това е първото нещо, с което ние си я върнахме в село Дъбовик. А 1995 година ние върнахме Дора Габе изцяло в Добруджа, защото с помощта на Съюза на българските писатели, които направиха дарението, нейният дом, преди да почине, тя го дава на Съюза на писателите и го дава на младите поети и писатели да ползват нейния апартамент. И това, което беше в нейния килер, Съюза на писателите го предоставиха на нас, и ние върнахме наистина Дора Габе, нейния дух тук, на втория етаж в читалището. Тук се намират нейни вещи, до които тя си е докоснала, телефонното тефтерче. И тук искам да спомена, тъй като много спорове има: Дора Габе, кога е родена, къде е родена. Първо, аз смятам, че няма какво да спорим. Тя сама го е написала: родена съм на 24 август 1888 година, село Дъбовик, някакъшното Хармалък. Така че няма защо да спорим по този въпрос. Тук са медалите на Дора Габе, за които реално тя е писала стихотворение. Искам да ви кажа, че тя е може би за мен единствената поетеса, която е написала стихче за всяко едно нещо, до което си е докоснала. Тези неща ги знам, искам да кажа, от покойната Виолета Пенева. Това е племеница на Дора Габе и на Боян Пенев. Един от хората, които помогнаха за осъществяването това Дора Габе да се върне. Връщам се отново за медалите. Независимо къде е, кога е живяла. По времето на царско време тя има царски орден. По времето на социализма има 5 ордена Георги Димитров. Когато споменавам Георги Димитров, искам тук да кажа, който е идвал. Има едно малко портретче на Георги Димитров и винаги хората му питат: защо, нали, когато аз бях, нали, уредник в музея, защо той е тук. Това нещо е намерено на нощното шкафче на Дора Габе. Тук са книгите на нейния баща Петър Габе. Нали, когато те идват,
те идват тук, защото реално баща е бил член на народняшкото движение. В този период царя е започнал някакво движение против народняшкото движение. Петър Габе се оказва, че е опълченец в руско-турската освободителна война. И в този период чете вестници, в които пише, че в Добруджа има пустеещи земи, и тогава решава да тръгне със своята съпруга. За разлика от Петър Габе, Екатерина Дуела е богата дворянска дъщеря, и те тръгват с керваните натоварени с книги, с нейната китара. Екатерина Дуела искала страшно много да учи медицина, но нейният баща, който е богат търговец на зърно и на петрол, не го е разрешил това нещо, но тя си е взимала книгите. Идвайки тук, те живеят в една ниска склюпена турска къща, защото искам да кажа, че село Дъбовик до освобождението от османско робство са били десетина турски семейства. Един от първите хора, които идва, е Петър Габе. И не случайно ние 2019 година поставихме парелев на Петър Габе, защото той е направил много за Добруджа, направил е много за нашето село, защото ние го считаме като един от основателите на село Дъбовик. Петър Габе се е борил против румънското иго. Искам да ви кажа това, което може би не знам дали сте го чували, това го знам от Виолета Пенева, покойната. Когато баща й се изселват от Кардам, румънските власти му вземат целия чифлик. Той заминава в София, продължава да пише за Добруджа, това, че Южна Добруджа е българска. Нали, че трябва да се върне, румънският посланник отива при него и му казва: господин Габе, престанете да пишете против нас, ние ще ви върнем чифлика. Това, което казва, то е: благодаря, но аз си искам Добруджа, не искам чифлика, което му прави огромна чест. И затова ние тук, жителите на село Дъбовик, решихме, този човек е основател на нашето село, този човек е дал страшно много за Добруджа. Тук е имало гора, която 50-та година е изсечена, наистина Дъбовата гора, за която та говори. Тя е била страшно страхливо дете, криела си е в хралупата на един дъб и нейната майка винаги е знаела къде тя се намира и ходила там да я търси. Така че всичко, което разказва в книжката някога, това тя го е казвала на Йордан Дяков. Цялото детство, което тя е прекарала тук в Дъбовик, е разказано в книжката някога, за което ние като жители на село Дъбовик, ние се гордеем. В момента ние винаги казваме: деца, независимо къде ще отидете, къде ще живеете, не дейте забрава откъде сте тръгнали, защото както Дъбовик е една точка на картата на България, така е примерно Добрич или генерал Тошево или Варна, когато отидете в чужбина, те са една точка на картата на света. Така че всеки не трябва да забравя откъде е тръгнал, и Дора Габе е един пример за това. И Дора Габе, като виден общественик през 20-те и 30-те години на миналия век, е поставила сериозно проблема не само в България, но и в международен план за съдбата на Добруджа. И ние като нейни наследници трябва да продължим тази мисия, която е започнала от баща и Петър Габе през нея, и ние като истински наследници на тази златна Добруджа трябва да продължим нашата мисия да опазим Добруджа и в 21 век.